Дами и господа, този поздрав е специално направен за Цветомир, патрона по повод рождения му ден от майка Петя, от батко му Павел, от сестра му Мария и от неговата любима половинка. Той си знае коя е. Също и от зет му Кристиян от Каварна. За най-големия, за Цветомир патрона. Хайде, брат ми Цветомире, Пала, Пабардан и Каварна. С пежото ги къртиш, Яша. Пала, Цветомир патрона от Каварна. От Цветомир патрона си боса на колите и на парите. Всяка майка Цветомир патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия. Вали гърмина Цветомир патрона, пак му върви Каварна, той е човека. Канадикен тут Пала Цветомире, е баре пежуса, е душманен мудере. От Цветомир патрона най-големия, най-баро Анди Каварна. Цветомир патрона сам е постигнал всичко. Има къща Палат и най-силното Пежо. Валя гърми за Цветомир, роден да води, а не да следва. Нека успеха е негов навсякъде, а завистниците да останат само зрители. Честит рожден ден, Цветомир! Наше перавен Ману Цветомир, патрона си машина.